Голямата ни цел е да бъдем първа политическа сила в област Пазарджик. Това заяви лидера на Движението за права и свободи Ахмед Доган на митинг-концерт в село Света Петка, община Велинград. Той призова жителите на областта към пълна мобилизация на изборите, защото един депутат е крайно недостатъчен. Този път идваме тук, за да останем в тяхно лице, в лицето на местната власт, в лицето на ДПС като партия, която поема цялата политическа отговорност за развитието на Света Петка, на Велинград и на област Пазарджик. Бъдете убедени в това. Голямата ни цел е да трасираме пътя за тези млади деца, за младежите, и вече го правим това нещо. Европейската идея, европейския проект за развитието на България не трябва да минава само през София, допълни Ахмед Доган, а да започне от Света Петка. На митинг-концерта бяха представени мажоритарния кандидат на партията в област Пазарджик Рамадан Аталай и водача на пропорционалната листа Делян Пеевски.